В местния референдум пълнолетните казанлъчани ще отговарят с да или не на въпроса: подкрепяте ли община Казанлък да получи и ползва безвъзмезно имот частна държавна собственост, дом-паметник на връх Бузлуджа за 10 години. А за да бъде успешен референдума, от тези 40% гласували, 50 плюс 1 трябва да са казали да. Законът дава възможност на общината да поиска от областния управител да й прехвърли стопанисването на обекта. Едно е категорично, община Казанлък няма да възстанови идеологически паметника. Това искам категорично да го заявя. Ние нямаме никакво намерение да възстановяваме идеологическата история на този паметник. Ние се фокусираме върху неговата архитектурна и културна стойност. Към днешна дата паметникът се охранява от полиция и е недостъпен за посетителите. Въпреки това е един от най-посещаваните изоставени монументи в света. Плановете предвиждат възстановяване на покрива и осигуряването на достъп на туристи до сградата да бъдат извършени с европейски средства. Това е социалистически модернизъм. Нещо, което просто беше уникално за времето си, за съжаление го оставихме да се разсипе от глупост. Архитектура, която превърна този паметник в най-разпознаваемия архитектурен обект в очите на другите. Определено има много висока туристическа стойност. Гласуването с да или не на местния референдум започва от 7 часа сутринта в неделя.